Пном Пен, Камбоджа. Буквално означава хълмът на Пен. Легендата разказва, че една монахиня, Дуан, означаващо баба, Пен, богата жена, видяла веднъж, че по време на наводненията на река Меконг в реката плавало кухо дърво, в което Пен намерила 4 статуи на Буда. За нея това било знак, че Буда иска нов дом. Затова тя построила малък храм върху един хълм за защита на свещените статуи. Храмът започнал да се посещава от много поклонници, а в последствие около него възникнало селище, сегашният град. На кхмерски език, официалният език на Камбоджа, повлиян от санскритски и пракритски, думата Пном означава хълм. Храмът, който се издига на предполагаемото място от легендата, сега го наричат Бат Пном, планински храм. Пном Пен е известен като перлата на Азия и очарователният град, един от най-хубавите градове в Индокитай с архитектура, изградена по френски образец. Градът се нарича още и град на 4 страни, тъй като се намира на кръстовището на няколко реки, които образуват кръстовище във формата на буквата Хикс. В града говорят на пномпенски диалект, в който някои срички от думите не се изговарят, затова го наричат мързелив диалект.